Добър ден, казвам се Християн Минков. От 10 години и половина живея в Германия. Занимавам се с продажба на коли там. Искам да създам този канал с една основна цел и тя е да предложа нова услуга, която според мен до този момент не съществува на българския пазар от една страна и от друга страна да реши няколко основни проблема, с които аз самия съм се сблъсквал през годините и като търговец, и като човек, който кара коли. Защото аз като всеки нормален човек съм имал първа кола, голямо вълнение, след това съм си събирал пари за по-хубава и естествено говориме, това е когато съм бил на 18-20 години, съм се сблъсквал с какви ли не проблеми, най-различни видове измами, по-малки, по-големи или откровенни лъжи. След това като търговец съм, естествено един търговец, за да купи една кола и да я продаде, той отново влиза в ролята на купувач и също може да бъде излъган. Така че аз и като търговец, въпреки че купувам колите от платформи, които са бизнес платформи, други фирми застрахователи, те реално понякога са по-големи измамници от обикновените борсаджи, български примерно. Купуваш кола от Германия, от сериозна фирма Ушким или пък застраховател, тя се оказва, че има примерно технически дефект, освен някаква козметична щета, оказва се, че има електрически проблем, че има неизправности или пък е ремонтирана преди това некачествено, говорим удар по копето и така нататък. Въобще изобщо мой опит с автомобилите не е малък. Има много сценарии, при които могат да ви излъжат. Има много в момента хора предлагат различни услуги от класическите борси, които предлагат коли внесени и пригодени във вид за продажба, където естествено има и хубави коли. Обаче да ги отсееш и да познаеш хубава кола, там е много, наистина много трудно. Дори да разбираш, има хора, които са частни лица, които не са търговци реално, но се правят на такива, опитват се нещо там да продават, къде е законно, къде изобщо не. Хора с професии, с държавна работа, внасят там една кола, две, продава ги ушким от частно лице, пък той ги е внесъл нов внос. За какво е внесъл, ако не е продавач? Хем не е за него, хем пак не е търговец, какво е тогава? Такъв тип хора ти нито можеш да му дадеш някаква оценка някъде, нито можеш да му търсиш отговорност. Не, че на борсите в България можеш да им търсиш кой знае каква отговорност, ама поне можеш да кажеш на всички, които познаваш, там на тази борса не ходете, защото, примерно, аз не съм доволен. А като купиш от такъв самозванец, даже и това не можеш да кажеш. Има хора, които вече предлагат избор на кола по поръчка, намиране на кола по поръчка. Това, на този етап не е толкова приложимо за мен, тъй като аз работя сам. Нямам обема и възможността да говоря с десетки клиенти, да обслужвам техните желания, персонални, да създадем един процес на търсене в рамките на седмици. Просто за този момент може да се случи по изключение индивидуално, но не може да ми бъде практика на мен. Има хора, които внасят коли от Америка, където ушким цената е много по-изгодна и това определя, че много хора са склонни да поемат риск с тия коли, защото те са реално
отвъд океана, в смисъл тази кола купуваш изцяло по снимки. Тази кола не е виждал нито клиента, нито продавача или посредника, както нали, иска да се определя. И тази кола идва без никой да знае точно каква е. Да, много пъти най-вероятно се оцелват хубави коли, предполагам, не казвам нищо лошо. Просто подчертавам какви са рисковете. Нали. Затова какво искам да предложа аз? Тъй като аз реално по-голямата част от времето живея в Германия, ми се ще да предложа коли, които нали, аз съм закупил и които са при мене, имам ги, аз съм ги преценил, че те са окей и искам да ги предложа такива каквито са в Германия. Но не просто по снимки, искам да правя на всяка една кола детайлно ревю, докато тя се намира в Германия. Какво гарантира това? Това гарантира, че тази кола не е дошла в България смазана, с някакъв тежък удар. Гарантира, че тази кола не е дошла в България с счупен двигател и не в движение. Гарантира, че тази кола не е дошла в България и да й се превратят километрите. Гарантира, че колата е това, което е. Че тя е такава, каквато я виждате там, на място, преди да е дошла тук и да е имала възможността да мине през всички манипулации, през които нали, може да мине в България. Да, тези коли имат козметични забележки. Нали, аз не продавам нови коли, говорим за 7, 8, 10 годишни коли. Те естествено да има някакво увехтяване, може да се налага претапициране на волан, може да се налага оправяне на седалка, може да има ожулени детайли, може да има износвания, но това е нормално, това е, нали, както се казва в Германия, следи от употреба, нормални следи от употреба. Това не е тежък инцидент, това не е тежък механичен проблем, това не е милионник. И аз искам да се опитам да предложа това, защото в мобиле, ако отвориш, от който и да е модел, първата страница, втората страница с обяви, там има едни ушким по-изгодни коли, те са ужасни, обикновено 90% са тотал щета. Обикновено са в този сценарий. Била е с тежък удар, била е с тежък проблем, била е на много километри или от всичко по малко. И ако търсиш хубава кола, как да я отсееш? Тя може би има, може би тя е на малко по-висока цена, ама ти как да прецениш коя е тая хубава кола? Ако ти си от Варна и колата е в София или обратното, как ти да вземеш това решение да пътуваш 500 км за кола, която почти на 100% като да видиш на живо няма да отговаря на това, което е по снимките. Просто е не, че няма хубави коли в България, напротив, аз самия съм си купувал хубави коли, нов внос, но е много трудно да се отсеят. Много е трудно да се познаят. Не винаги това, че е малко по-скъпа, гарантира, че тя е хубава. Ако пък е от най-евтините, е почти сигурно, че е зле и има скрити неща. И аз искам да прескоча този момент на лутането в морето от коли и нали, аз съм сигурен, аз мога да гарантирам едно нещо, че в Германия има един лав, нали? Кой немец си купува, примерно, дизелова кола, за да не я кара? Как може тя да е на 10 години и да е на под 200 000 км? Ами може бе хора, има селски региони, има хора, които имат разни семейни бизнеси, които ги ангажират постоянно. Те не пътуват на дълги разстояния. Те си ходят напред-назад и 2-3 пъти в годината ходят на екскурзия с тази кола. Те не я карат основно нея. Имат си примерно една малка за града и с тази кола ходят примерно на малко по-дълги разстояния. Защо трябва да е съсипана от каране? Или хора има много със служебни автомобили. Фирмата му дава кола, тази се кара само по почивки или само на дълги дестинации. Това нали не е общия случай. В общия масовия случай наистина немеца купува дизелова кола, за да я кара, да я прави 20-30 хиляди км на година или дори повече. Обаче има и обратния случай и има такива коли. Аз съм си купувал Alfa 159 на над 10 години, която беше на 190 000 км. От един
полицай, който явно не пътува много. Човека си ми даде всички документи, тя си беше, нали, за мен тази кола. Даде си ми старите тюфове на колата, книжка, колата си на тия километри. Да, тя е малко по-скъпа от най-ефтините. Със сигурност не е сред най-ефтините. Ама това е нормално. В Германия една кола, когато е на нормални километри, това и повишава цената доста. Тук в България как да отсееш? И сега, примерно, аз внасям тази кола в България, слагаме на една борса и тя се състезава с всички останали подобни на нея, с неизвестен произход, с неизвестни проблеми. Как човек да я познае, че тази кола е това, което търси и това, което очаква? Започва едно жестоко дебнене, игра на котка и мишка, ходене с майстори, с диагностики, опитване да се рови в историята на колата, доколкото може и доколкото една по-стара кола, примерно 10 годишна, има история въобще достъпна. Аз искам да прескоча това нещо. Въобще не искам да се състезавам с мобиле, с всичките напудрени гробници, да си го кажем, нали, в очите. Аз искам да предложа коли, които се намират в Германия. Ще снимам подробни видеа за всяка кола, която предлагам в Германия, такава каквато взимам аз, с външните й забележки, с вътрешните й забележки, с историята, която тя има, с всичко, което аз имам и знам за тази кола, за да може човек, който търси такъв модел, да може да прецени дали това, което аз предлагам, на цената, която аз предлагам, го устройва. Нали, аз няма да слагам безбожни цени. Естествено, аз знам, че тази кола трябва да е продаваема. Не може да струва баснословна сума, само защото е запазена. Обаче знам, че не може да е сред първите, примерно, 5 най-ефтини или 10 от модела. Защото знам каква им е схемата на тия коли. Най-ефтините коли в мобиле в почти всеки случай са или тежко ударени, били сериозно ударени, недобре направени, с тежък механичен проблем, прикрепен да бъде годен за продаване, но не отстранен така, че тази кола да кара още примерно 100 000 км без сериозни проблеми, или с ръжди, прикрити, или с кофти история, била е служебна, а не се обявява като такава, или е била супер износена, съсипана по някакъв начин и приправена да не изглежда така. Аз искам да се предлагат от мое име нормални коли, за които аз имам редица доказателства, че са нормални, като вече, нали, най-голямото доказателство е това, че аз тази кола я показвам още на място в Германия, такава каквато е. Дойде ли тук, тя може да е дошла хубава и да си е била окей колата с някакви малки доработки, тази кола да стане чудесна, ама човек как да знае? Как да знае? Трябва като поляците да ходи с дебеломер, да мери боята, къде е бойдисвано, къде има кит с майстор, да слуша, да гледа, да дигне на подемник, да закачи на диагностика. И пак не е сигурно, повярвайте ми. Има търговци, които много добре заблуждават. И пак не може да се хване винаги. Затова не искам да става твърде дълго. Това е уводно видео, то стана вече доста дълго. Просто искам да предложа нещо, което според мен е липса на българския пазар. Нещо, което и на мен ми е било като тежест, когато аз съм търсил кола преди години. Аз първата си кола купих 2010 година собствена. И, нали, докато съм живял в България, винаги съм имал такива колебания. Даже сега ще ви кажа само за последно. Втората ми кола, която си купих, моя лична, беше едно Volvo S60, много исках такова. Ходих да гледам едно, беше внос от Италия. Ходих после да гледам едно, не си спомням къде беше внос. И двете, нали, просто не искам да ги коментирам. Накрая си взех едно Volvo S60 D5, 163 коня.
от един човек, много така, нали, възпитан господин от Велинград. Директор беше на един хотел там. Това Volvo беше купено чисто ново от хотела, от Мотопфое. Беше на, да знам, около 300 000 км или малко повече, което, нали, повечето хора ги плаши. Това звучи ужасно. Обаче колата имаше хубава история, беше поддържана само в Мотопфое, карана само от този човек. Нали, тя е един вид фирмена кола, ама карана от директора, който е пътувал по работа до София много често и оттам идват километрите. И колата беше супер, хора. Това беше кола на километри, обаче реална, поддържана от нормален собственик, с добра история. Колата беше супер. Аз с тази кола след това заминах в Германия. После, нали, я продадох, тъй като тя беше дизел Евро 3 и не ме устрояваше тогава да влизам по големите градове, имаше вече забрана за Евро 3 и си взех същото Volvo, само че бензиново. Както и да е. Та не винаги на най-напудрените коли, на малкото километри превъртени са най-добри. Човек трябва да знае реално каква е колата. А ония човек не е търговец. Той е директор. Той си има пари. Той няма да седне да манипулира. Продаде ми е такава каквато е. С всичките и дребни забележки, с километрите й. Обаче колата беше супер. А преди това съм имал сблъсък с нали, други обяви с предишната ми кола, с коли на мои близки, за които може би ще ви разкажа друг път. Има интересни истории. Обаче за сега е това. Очаквайте следващите епизоди в този канал, където ще презентирам различни автомобили. Надявам се да са хубави, надявам се да ви харесат, надявам се да ви е полезно това. И ако имате въпроси или искате нещо да коментираме, ще си оставя имейла в описанието на това видео и на канала, където може да се свържете с мен и вече, нали, евентуално да се чуме по телефона и така нататък, и така нататък, и така нататък. За сега е това. Чао, желая ви хубав ден и успех!